И така, народе, здравейте! Днес почвам записа малко по-раничко, не когато вече съм тръгнал, докато все още се оправям. Като ще почна с това да ви кажа долу-горе какъв е плана за днешния ден. Така, ключът пак го няма, сигурно е отзадена. Да, нормално. Най-редовно го забравям на куфара отзад. Та, плана за днешния ден е, пак ще съм сам естествено, Царичина и оттам през планината до село Томсън в дефилето, Искърското дефиле. И оттам ще се върна през дефилето. Благодаря на господина с Мерцедеса, че беше така добър да ме чака, докато аз се чудя откъде да излезна. Та сега маршрута ни е към Костинброд, като за начало. Затварям отдушника на каската, за да вкарва колкото се може по-малко шум от вятъра в микрофона, поне докато се засиля. Днеска времето е прекрасно. Градусите са, колко са градусите? 17, което не е вярно. Тръгвам в 12:30. Днес е първият ден от връщането на часа, което означава, че вече няма да се стъмва в около 6, а в около 5, грубо. Не съм сигурен, но някъде там, което означава, че имам един час по-малко. Онзи ден с двама приятели ходихме до Трън през Драгоман, тръгнахме към 1 часа, 1 и нещо даже. И въпреки, че разстоянието беше около 140 км, ни отне около 4 часа. Тъй като пътя между малко след Драгоман, като излезнахме, вече през планината беше доста гаден, целият в дупки. Единият ми спътник беше момиче, което караше бавничко, което е разбираемо, но на мен това пък супер ме устройваше, защото аз не обичам... Ето пак объркахме. Нищо ще минеме тук през през... Какво беше? За Костинброд. Тя навигацията ще каже. Трябва да заредя някъде. Забравих марешки. Та сега се наложи някъде друга да зареждам. Отново обърках. Най-редовно го правя. Вместо за Костинброд хващам за Сливница. Тук има една отбивка в дясно, която излиза на Костинброд. Тя навигацията ще ми я намери. И другото, което най-редовно правя, е да тръгна вместо за Сливница за Костинброд. Така е. Не съм жена, за да мога да мисля за 7 неща едновременно. Явно като мисля за повечето едно нещо едновременно и забравям за едно от нещата. А днеска да ви обяснявам откъде и как ще ходим и забравих откъде да мина. Не, че навигацията ми каза, ама някой трябва да я гледа. Това маршрутче, което смятам да направя днеска, ми го каза Любо, съзърцаващия моторист. Той го е минавал преди известно време. Каза, че било доста приятно и не тежко. Така че надявам се да нямам неприятни изненади. Дъжд не е валял скоро. Трябва да е сухо.
Между другото, днес излезе новия му клип на съзерцаващия мосторист за Русалийския проход. Много забавно клипче с много падания и нагледен пример колко са важни гумите. И което потвърждава до някъде моята сентенция, че по-добре да си с по-рошови гуми на асфалта, отколкото с асфалтови гуми в кълта. Просто с по-рошовите гуми ще караш по-внимателно по завоите. Трябва да си имаш винаги едно в предвид, едно на ум. И няма нищо страшно. Защото с асфалтовите гуми, като стъпиш на кълта, и става забавно. Бях забравил да си пусна записа на маршрута в навигацията, което е нещо много важно, когато ще карате по непознати черни пътища в планината, в полето, където и ще да е. Защото след известно количество километри по черен път, където има много пресичащи се линии пътища, поне аз губя представа и ако се наложи да се върна без записана следа, ще е много тегаво. Да, по навигация ще гледаш на къде да такова, къде ще се сетиш, къде ще гледаш, на къде трябва. Ако обаче имате батерия на телефона, GPS, за да може, интернет, за да ви върви картата. Виж, ако сте с навигация като мене, то не е проблем. Но за това, ако имате възможност, винаги се пускайте да си записвате следа, за да може да се върнете безпроблемно, ако се наложи. Освен, ако не познавате пътя достатъчно добре и местността. Значи, разклонът е за Градец и Царичина. Тук колегите си правят фотосесии. Надявам се да не са се счупили, а само да се снимат. Вече излезнахме от главния път и тръгваме по пътя за Градец и Царичина. Като стигна в Царичина и разгледаме дупката, известната дупка в Царичина, където са открили неземни и извънземни богатства. Ще снимам да ви я покажа и оттам ще видим на навигацията, ще вкараме като направление град Томсън. Да видим тази навигация дали ще ми даде на ротиране през тези пътища тук или ще ме върне през покрай София, Нови Искър и така нататък. Предишната навигация, ръчната, която ползвах на Garmin, GPS Map 65S, тя не правеше ротиране по черни пътища. Тя само ми го показваше и можеше да си карам сам да си избирам на къде. Предполагам, че ако не са официално вкарани от Garmin, а както са тук са добавени от Offroad България, това е слой на картата, който се заплаща за оффроуд пътищата, предполагам, за това няма и ротиране. Но ще видим. Тази е по-специализирана мотоциклетна навигация и силно се надявам да може да ротира и по черни пътища. Но ето, забележете каква красота.
Трябва да си измия каската на някоя чешмичка, като видя. Много ми е голям носа и ми опира в затъмняващия визьор, слънчевият. Така, това мисля, че е старият път през Петрохан, преди да направят магистралата. Така наречената магистрала. Глупости. Новия път. Но не съм сигурен. Може би се бъркам. Сега ще разберем. Той излиза на разклона за Понор, ако е този път. Аз няма стигнал там със сигурност. Но да, това е. Той е така живописен. Интересно къде е Царичина пък тук. Като съм минавал, не си спомням да е от тук за Царичина. Да, след 2,3 км съм щял да стигна до Царичина. Тук е имало някаква ремонтна дейност. Това пеперуда ли беше или канарчи? Тук бъка от черни пътчета. Това трябва да е Царичина. Влизаме в Царичина. Мисля, че пътя ни отвеждаше точно до покрай дупката минаваше. Но да видим как са го направили. Защото аз съм дал като крайна точка Царичина. Дали ще ни отведе до дупката или някъде в центъра, която пък също мисля, че беше в центъра. Така че ще мина покрай нея. Не съм сигурен. Един път съм идвал само до тук. И нямам някакви... Имам спомени как изглежда дупката. То не е дупка, то е циментова плоча в ляво от пътя. Ако не знаеш, че е това, никога не би се сетил. И мисля, че точно ето тук някъде беше. Е там отпреде. Където е трафопоста, да. Да. Значи са го направили. Така, ето е дупката. Ето даже добри хора са написали дупка. То няма даже и циментова плоча не се вижда вече. Еми, ето това е прословутата дупка в Царичина. Доколкото знам, каквото съм чел и слушал, е било ето тук. Сега тук би трябвало да е заровен. Са закрили, има голяма циментова плоча, която излята върху дупката. И това е останало от нея. Ами сега трябва да намерим пътя за Томсън. Да видим в навигацията какво ще намериме. Така, добре.
Томсън. Значи Томпсън. Томпсън. 12 км, 12 км. Ми така, значи надали ме връща през София. Област София, Своге. Това е, добре. ...32 километра. Майко. Е, това как мислиш да го взема? Това значи асфалт. Така. Така. И... Окей. Как нивото на горивото е ниското, аз току-що заредих. Ето минах даже върху дупката. Този асфалтов път. Това направо ще ме хвърли в потрес, ако наистина се окаже асфалтов път. Щом навигацията го намери, съм почти сигурен, че е асфалтов път. Добре. Но тук мирише фантастично. На някакъв чай ми мирише. Добре, пътят придобива офроуд изображение. Ето едно куче, с което най-вероятно сега ще се лаем и ще се гониме. Не, то е възпитано куче. Умно куче. Така, това официално Царичина свършва с това. Двама колеги колоездачи.
Така сега не правите разни маневри да не отнеса някой. Потренирахме малко умения за каране прав и завойчета прав. Гледах едни много полезни съвети, уроци в YouTube, които доста ми помогнаха, защото прав малко трудно се завива. Техниката е просто трябва да наклониш мотора в посоката, в която искаш да завиеш. И леко да приклекнеш с този крак, така цак, цак, цак. Както и ако си седнал също, просто седнал е по-лесно. Като докато си прав е малко по-странно, страшно. Просто трябва да се свикне и затова трябва да се тренира. Значи тук става някаква приказка. Никога не съм подозирал, че може да има такъв път от тук на там, на където отивам. Ама никога. Така че представете си колко пъти ще има и такива незнайни красоти из България, правени някога. Да, това повече никога няма да бъде поддържано, поне в близкото бъдеще, докато не се случи някакво чудо евентуално. Но това е едно наследство, което имаме и не знаеме за него. Малко да отпочине гъзът да отпочине малко. Че докато не си поръчам седалка, това не знам доколко има смисъл, тъй като все някога. А може ако си поръчам такава седалчица
само за моя гъс и се окаже удобно с 500-400 лева да го ява. Толкова струва да ми се претапицира седалката, да се направи уникална като комфорт и надявам се външен вид. Опа, църквичката. Отиваме при Параклиса, черква и ябълка. Червена ябълка, Параклис, Свети Илия. Айде да видим. Има го. Ще кажа, го няма изобщо на навигацията. Този път някога е бил с кълдаръмена настилка. Но сега е останало така Параклис, Свети Илия направо. Ще трябва да се спра да се почеша. Чесах се, мога да продължаваме. За сега не съм много добър. Така. Както съм ви казвал и преди, много обичам, ако има някакъв проблем на път, аз да мина право през него. Това е закон просто. Но ще видим, аз като стигна до Параклиса ще се върна тук по това. Няма смисъл. Днес не съм тръгнал да откривам нови пътища. Днес само ще съзерцавам. Ей, зарази ме с това съзерцаване. Ти знаеш кой си. Да бяхте турили едно разстояние до този Параклис, не знам колко. Хубаво, че има табелчици на разклоните поне. Щом не сме срещнали табелка, все още значи. Между другото, това е кръщенето на черно на тези новите гуми. Моля. Това е Параклис на тия моите на Росен на приятелите. Тук съм идвал да ям и да пия. Аз като съм пияч, голямо пияне падна, но сме идвали тук, барбекю сме си правили. Няма никъде да завия, направо се връщам. Каза се, че тук съм бил вече. Сега фащаме на обратно. Но това ще ме върне обратно в Царичина. Чакай даже. Значи. И отново съм на пътя за Томсън. След кратко отклонение. Какво беше това?
Спрях да сменя батерията на камерата и искам да ви покажа каква красота е тук. Ето е машинката. Нещо уникално. Смених батерията на камерата. Показах ви вече красотите. И сме готови да тръгнем. След кратка почивка за смяна на батерията, пак потеглям. Очила. Имам очила. Проверявам си очилата дали са ми на главата. Костинброд и Своге. Ние сме за Своге, предполагам, нали? Това си е официален път да го баси мал. Никога, както казах вече, ама никога тук не съм предполагал, че има пътища. Каква фантазия! При дядо Митко, да. Това го има на картата. Пише при дядо Митко.
Това е като скокче тук. Тук се започна сега някакъв трафик. Какъв е това трафик сега? Тия са заблудили, нали, са тръгнали или са си тръгнали на тук просто. Това защо станали лаво, не мога да разбера. Не съм объркал някъде нещо. Те трябва да завия някъде, пък да не съм завил. Аз след малко ще излеза на някакъв още по-главен път. Вече съм в някакво село. Кое ли село? Така и не видях табелка някъде, къде влизам. Да съм минал 30 км вече. Не мисля. Това имаше някакво село някъде малко преди Томсън. Мисля, че е това. Тази взе да ми говори по-тихо нещо. Сигурно аз съм го... Да, аз го намалих, като ми се обадиха, че много ми крещяха в ухото. Не, че са ми крещяли, просто много беше усилен. Това не може да е София Своге пътя, нали? Много е тесничък за... Пък изобщо не ми е познат. Ама си е бати пътя. Броят на загиналите от 912 900 и... Не знам коя година, не можа да прочета нататък. Интересно, истината търся да хапна някъде вече. Това е Свидня, може би е Свидня, да. Точно. Ама па такъв път, който след това да мине през Томсън и оттам онова тъпото път, че дето се свързва с пътят за София, палил мамата. Но е много красиво. Мисля, че е време да спра. Погледам за това. На какво... Как да гласуваш за това, ми кажеш? Абе, вие хора къл нямате. Как му слагате такива хора да гласуваме за тях? И той ти идва да го напикаеш, да му се изсереш, не да гласуваш за него. Поне като слагате някакви за които да го... Ма тури го да някъде да прича на човек, бе. Излизаме от Свидня. Не знаем кога влезнахме, но излизаме. Това е като на границата да имаш само изходен печат, да нямаш входен. С парашут. Да, много е тъпо. Влизаш някъде, те трябва да сложат печат на влизане и излизане и се оказва, че имаш само печат за излизане. На излизане нямаш печат на влизане. Добре дошли къде? Своге, ли? Аз се оказах по някакъв начин в Своге. А това е пътя за Бучин проход. За Искрец. Ти да видиш. Да, въпросът е дали да карам до пещерата и там да ям или горе на кебабчетата. Ако не е някакъв невероятен фраш и има места, ще спра да хапна. И после
Планирам да мина през вилата, която ни е на Луково, бившата ни вила, която продадахме по-рано тази година, да видя докъде е докарал ремонта новия собственик. Последния път, когато минавах оттам, видях, че е ремонтиран покрива. Наближаваме мястото на катастрофата с рейсчето, в която загинаха доста голям брой възрастни хора, мисля, че беше. Точно ето тук е. Значи има и табелка, памет на загиналите. Много тъжен случай и нелеп начин да умреш. Нещо, което аз не одобрявам. Да се силиш така по тези завои, в които има и от други участници в движението. Тук е за едно спокойно, готино каране, да се насладиш на хубавия път, наистина хубав път, красива природа. Значи това е било преди Своге, готиното ресторанче. Но ето тук има още една, не знам дали ще работи, бе. Една скаричка. Аз си викам скаричката с горската туалетна, защото до нея има туалетна, на която има табелка горска туалетна. И ето го най-тъпият завой, който може някой да измисли. Чак па първа. Мамата. Добре, работи. Ще се наручим. Хора, здравейте отново. Похапнахме. Вече мога да караме и с гладните. Сега снаражаваме отново всичко. И след минутка съм готов за път.
Колегите си бръмчат. Да закачиме раничката. Остана. Да не забравяме очилата отзаде. Знам, че съм много добър в това. Батерията на 96% ще изкара до София. Вижте, каква красота! Опа! Ето е горската туалетна, за която ви казах. Ето. Предполагам, че сереш направо във въздух. Добре, няма коли. О, караме. Сега следващото ни отклонение е към село Луково. И оттам до вилата. И после, сега ми идва като идея, ще мина по успоредния път, който е черен път между София и мисля, че Реброво ли беше, или Владо Тричков ли беше. Много готино. Кара над линията черен път между Луково и, да кажем, Владо Тричков. Не, Владо Тричков ще е Реброво. Не съм много добър с спомнянето на имена, така че ще ме извиняват. Така, ето го разклонът за село Луково. Значи първо от площадчето, като стигнем площада, завиваме надясно и плътно вдясно, почти обратен завой, по черния път под мост. Двама туристи сигурно слизат над някои от високите къщи. Тук къщи къде има, просто идея си нямат. Признам ги, тия хора са ги строили тия къщи. Истински мазохисти. Има някакъв строеж някъде тук. Има някакви майстори.